На 20 май започват обедните новини на Нова. Здравейте, аз съм Невена Василева. Започваме с водещата световна новина. Няма оцелели при катастрофата с хеликоптера, в която пътуваше иранския президент Ибрахим Раиси. Машината изчезна от радарите вчера, навръщане от границата с Азербайджан, където часове по-рано иранският президент Раиси и азербайджанският му колега Илхам Алиев откриха голям язовир на границата на двете държави. Има ли яснота за причината за катастрофата и какво означава смъртта на президент на Иран за района на Близкия изток? Ще ни каже сега международният ни редактор Яна Николова. Здравей, Яна! Здравейте! Официално властите все още не съобщават причини за катастрофата. Държавните медии насочват към лошите метеорологични условия в района. Гъстата мъгла затрудни сериозно и издирвателните операции. Смъртта на Ибрахим Раиси идва в момент на сериозна ескалация в Близкия изток, в която Техеран изпълнява главна роля. Иран води неформална война с Израел, финансирайки Хамас в Газа, Хизбула в Ливан и хутите в Йемен, а наскоро за първи път нанесе и директни удари по цели в Израел. Загиналият на борда на хеликоптера външен министър Хусейн Амир Абдулахиан беше сред иранските държавни лица с доста воинствена риторика. Израелски официални лица пожелали анонимност, отрекоха пред световните агенции Тел Авив да има нещо общо със случилото се. Смъртта на Ибрахим Раиси обаче отключва редица въпроси. Той беше сочен за вероятен наследник на духовния водач Аятола Хали Хаменей, у когото е концентрирана основната власт в Исламската република. В очакване на новини, хиляди се събраха в храмовете из цял Иран още вчера вечерта, за да се помолят за добра развръзка. В първите часове властите в Техеран бяха пестеливи от към информация. Държавните медии говореха за инцидент, но не и за катастрофа. По първоначална информация става въпрос за твърдо приземяване на хеликоптера, в който е пътувал президентът. Операцията по издирването на хеликоптера продължи близо 12 часа. Включиха се десетки екипи, включително и от съседни страни, за да установят, че машината е напълно изгоряла и оцелели на борда и няма. Всички сме деца на Бог и всички ще се върнем при него. Слугата на имам Реза и на народа, доктор Саед Ибрахим Раиси, президент на Ислямска република Иран, стана мъченик по пътя на това да служи на хората. Правителството излезе със съобщение, в което уверява сънародниците си, че въпреки загубата, сътресения в управлението на страната няма да има. Мисля, че много хора ще са щастливи от новината, но също така много хора биха били много притеснени относно потенциалната политическа нестабилност. Разбира се, това може да доведе до протести. Управлението на 63-годишният Ибрахим Раиси беше белязано от сериозни протести, които бяха катализирани от смъртта на Махса Амини, за която се предполага, че е убита от властите заради неправилно носене на хиджаб. Въпреки, че съревнованието за първото място е голямо, мисля, че президентът Раиси имаше повече кръв по ръцете си от всеки друг висш представител на Исламската република. Той прекара по-голямата част от живота си в съдебната система през 80-те години на миналия век, което беше най-кървавото десетилетие на Исламската република. Тогава бяха убити хиляди дисиденти. Раиси беше сочен за потенциален наследник на Аятола Хали Хаменей, който наскоро навърши 85 години. Смъртта на държавния глава поставя редица въпроси. Кой ще наследи духовния водач и какъв курс на управление ще поеме? Когато новината беше потвърдена, наистина се почувствахме така, сяка сме загубили важна опора. Конституцията на страната предвижда властта да се поеме временно от вице-президента, а новият държавен глава ще бъде ясен след избори, които трябва да се проведат в рамките на 50 дни.